Айля Байрамлиева, Драко Найтов за следваща среща с бял пояс и Лиляна Йорданова, Долго Силистра. Победител Деян Костадинов и Кигай Бургас. Победител Божидар Борисов, Надежда Габрова. Следваща среща Костадин Шеров, Гладиатор Садова и Димитър Ренев, Никита Добрич. Да се подготвят Цветан Цветанов, Волоши Брезник и Никола Георгиев, Драко Найтов. След това бе Казай Триумф Хаскова и Борис Георгиев, Аскен Стара Загора. Следваща среща на Димитри, Георги Киряков, Триумф Хасково и Антуан Стоянов, Оками Дожа, Асеновград. След тях да се подготвят Ениса Иваси, Кигай Бургас и Георги Христозов, Оками Дожа, Асеновград. След тях Константин Тодоров, Гладиатор Бургас и Ростислав Иванов, Сенши Ловеч. Победителка и шампионка в категория до 45 кг Божидара Янкова от Оками Доджа, Асеновград. Каталина Минкова от Юнак Русе е сребърна медалистка.